На телефон 112 постъпва сигнал за нехарактерен горски пожар край Старозагорски минерални бани. Малко по-късно е подаден сигнал за изчезнал от радарите пътнически самолет. Реакция при подобен инцидент беше темата на учение, в което се включиха над 100 служители на противопожарните служби от Стара Загора, Казанлък, Чирпан и от областите Пловдив и Велико Търново. В съвместната тренировка участваха още полицейски екипи, спешна помощ и доброволни формирования. Запалилият се самолет беше изгасен и се пристъпи към спасяване на ранените пасажери. Последните 3 години правим тренировки по отношение търсене и спасяване при авиокатастрофи. Последната беше на летището Чишлингирово в Пловдив. В създадената ситуация кабината на самолета е паднала в езерото. Във водите се намират двама от екипажа. Спасителни и водолазни екипи се отправиха с моторни лодки и извадиха пострадалите невредими. Те успяха да открият и черната кутия, за да установят причината за тежкия инцидент. Заедно с това ще търсим и спасяваме в горската местност още хора, които евентуално може би са пострадали от самата катастрофа. Целта на учението е да се провери как взаимодействат всички структури на единната спасителна система при авиокатастрофа.